И здравейте, пичове, аз съм ClashGamer.bg и отключих турнамент. 8 левел съм. Това исках да ви кажа. Ето, някой ако се чуди защо не съм у 5 тези батъл дековете, защо не съм у 5, трябва да станете 8 левел и тогава ще го имате. Ще позирам за малко клипа и след малко ще се върна. И хора, върнах се. Забравих да ви кажа, че съм навън. Ето го и Дени под името The Clashers. Здравейте, пичове. Отключих турнамент. Браво. Пичове, да знаете, че когато има за нови карти, вече бат са мина за Legendary или нещо такова. Искам, ще игра, т.е. и ще го стия в да клип. И да изиграем един батъл. Събирам 7 елексир и балон и рич. Оп, тук ще защита. Че не е хубаво да ми бият толкова по колата. Айде, сега го спри това. Нема спирания. Хора, който иска да ми копира, дека пише The Gaming TV. Не се пише Gaming, а Г е българско е. За да се отличава от другите. Така са го написали. Ох, ама той има балон са. Със зап ще пусне. Или такова, да. Нищо, аз ще паза само и готово. Тук няма паза, знаеш защо? Ето това ще пусна, за да ги разсейват, защото като ми пусне сега балон и какво правя? Даже аз имам. Ето. Не, само сме яли да ми бутнете колата. Сега тук ще... Ау, още един запи ми е приключила колата. Нека бият по балона, по всичко. Биха ли ми я? Да. Сега трябва... На кога? Толкова бързо е. Бързо е. Сега ще видиш. Да. Сега за гумата ще ударя още път.
Обаче трябва да защитавам. Айде! Да. Да. Ого, айде. Умря. Не, Умря. Не умря. Ай, стига бе, 100 демидж. Кута. Хора, по-добре да сме равни, отколкото да загубя. И до тук мисля да приключвам клипа. Абонирайте, лайквайте, харесвайте. И чао, чао!